В свят, в който успехът започва с качествено образование, ние от Образование без граници вярваме, че всеки ученик може да подобри уменията си по математика. Българските ученици са на последно място в Европейския съюз по математика. По-нисък среден резултат по математика на външното оценяване за десетокласниците тази година. Катастрофа с нивото на познание по математика и четене с разбиране и природни науки. Над половината български ученици нямат умения да се справят с проблеми от всекидневието. Успехът по математика на българските ученици е все по-нисък. Над 50% от българските младежи нямат базисно разбиране на математически концепции и понятия. Какво означава това за тяхното логическо, системно и критично мислене тогава? Ние от Образование без граници искаме да обърнем тази тенденция и смятаме, че имаме инструмента за това. Khan Академия – най-голямата образователна платформа в света. Така се заражда и програмата По-добри по математика с Khan Академия, която цели да помогне на българските ученици в изграждането на трайни знания по математика с помощта на дигитални инструменти. От тази учебна година нашият екип от образователни експерти ще работи с учители и ученици в регионите Бургас, Благоевград, Стара Загора, Пазарджик и София. Последвайте ни, за да научите повече за нашата програма и вижте как Образование без граници и Khan Академия модернизират образованието в България.